Здравейте! В това видео ще ви покажа как да се ориентирате кога трябва да пропускате някой, когато правите ляв завой при работещ светофар, кога можете да правите обратен завой отново при работещи светофари, какво означават тия стрелки в светофара, какво означава когато няма стрелка в светофара и така. Надявам се да ви бъде полезно и интересно. Поздрави от инструктора и приятно гледане! Започваме първо с това кръстовище. Тук имаме една лента, която се отнася за всички посоки. Можем да продължим и наляво, и напред, и надясно от тази лента. В момента показвам, че нямаме никаква стрелка в светофара. Това също означава, когато няма стрелка в светофара, че лентата се отнася за всички посоки. Другото нещо, което ви показва, че няма стрелка, това означава, че пуска и насрещно движещите се заедно с нас и съответно, както виждате в момента, трябва да ги пропуснем. Изнасяме се до средата на кръстовището, щом сме първа кола, изчакваме колите и продължаваме движението и маневрата си. Тук на това кръстовище нашата лента е само за наляво, съответно имаме в светофара стрелка, сочеща за наляво, и това ни показва, че в момента ще пусне само нас, т.е. нямаме кой да пропуснем. Това се отнася, пак казвам, когато имаме отделна лента само за нас, за наляво, и когато имаме стрелкичка за наляво. Тогава пуска само нас. Сега ще ви покажа и подобна ситуация. Тук имаме отделна лента за наляво, но нямаме стрелка горе в светофара. Тоест тук трябва да пропуснем насрещно движещите се, но в случая нямаше коли и преминаваме свободно. При тази ситуация лентата ни става за напред и за наляво. Наблюдавайте маркировката долу, колкото се вижда все още, но тук нямаме стрелка в светофара, което също означава, че трябва да пропуснем насрещно движещите се. Сега потегляме бавно и наблюдавайте ситуацията как има две коли пред нашата кола, съответно отсреща има и доста трафик и за момента изчакваме на стоп линията си. Изчакваме да преминем поне една кола, наблюдаваме си светофара, все още не е започнал да премигва, навлизаме в кръстовището до средата и след това се изтегляме по най-бързият начин. А сега да поговорим и за обратната посока. Не можем да правим обратен завой, когато имаме стрелка или стрелки в светофара, защото това ни показва и не задължава да продължиме в съответната посока от стрелката на светофара. Можем да направим обратен завой, ако дори и да има в светофара стрелка, отгоре над светофара, ако имаме поставена допълнителна табела за обратен завой, тогава можем да направим обратен. А също можем и когато няма стрелки в светофара. А можем да имаме и ситуация, в която нямаме стрелка в светофара, но да имаме допълнителен забраняващ знак за обратен завой. Тогава също не можем да направим обратен. Тоест тук си правиме само единствено ляв завой, тъй като имаме стрелка в светофара. Ето сега при тази ситуация искаме да направим обратен завой. Имаме по принцип стрелка в светофара с стрелкичка наляво, но понеже имаме и допълнителната табела над светофара, значи означава, че можем да си направим обратната посока.